Емитесь и фотоаппарате на новиату лимбос от хиля 10-6 втора година и някакъв тук дете и са си кажа чайца. Я един фотоапарат, аха, скина и някакъв скина дет не съм го чувал никога през целия си живот. Невероятни фотоапарати! Ко предпази целни кълъфи деца, колко от баба ми на възраст. Но все пак са невероятни. Запазват фотоапарата читав. И най-вече имат дупка за конеца да го пронижите. И да стане издържлив кълъф върху нишка. Чайки, то не ми трябва. И още какво ми трябва? На този му е развален опорт на забатери. Обаче, мой си техните снимката, без да имате нужда от тях. Единствено светкавицата зависи от батерии. И така, включвате, навивате ръчно. И штрак, селфито готово. После принавивате отново. И штрак, селфито готово. Лентата? Интересен въпрос. Лентата се пренавива на ръка. Невероятно, невероятно пренавиване. Окуляр. Колко за трима може да видите всичко през него. И разбира се, отваря се по-добре от колко се отваря вратата на москвича. Без да стъргучка. И какво и казах, то си Олимпус Трип. За пътя 6-я XB41AF. Включва се без никакви бутони. Просто натискате и дърпате. Чай, заяде. Апа. Включи се май. Тай, той автоматичен, има батерии. Батериите не възват комплект. Чай, че какво стана са е? Я пренавием. Тук се натиска и се пренавива. Чувате ли? Невероятно пренавиване, направо невероятно, окулярка за четирима и скурител. Показва каква е батерия тя и са. Страх, селфи. Чай ся му включим светкавица, ма ся ще видим дали бачка. Той. Има копчета. Така. Котио. Уши мало светкавица, мама автоматична, колкото разбрах. Страх си опи готов. Превърта лентата и сега ще ският отвътре как изглежда. Очай, че заяде. Сега ще видите. Гледайте. Невероятно върти се. Върти се. Тука пахти лентата и прайте нерешни сяфта. Сяфи, страх. Невероятен фотоапарат, ай сега изключваме. Тук се пъхат батериите, разбирате ли, кой говоря, па се защифа и изключваш фотоапарата. Как говорим за дела, вери, какво може да очаквате? Тос, стойка за статив. Просто го пъхвате идеално. Тос, повреден порт за батерии. Ще трябва да си го запипите. И той, то с мая порт за SD карта, май невероятен и 20 с ленти. И то с тук има едно бутонче, дед не знам какво прави. Дори като го натиснеш, не дай реакция. Ууу, той обусне надолу. Невероятно, хорица. Даже ми обозначено за мия най-некадърниците. Къде е плюс, къде е минус. Между другото, ясно го съм. Но той не е важно. Важното е да им видите дизайна. 5,6 сантиметра, дебели. Цена? Интересно. Първият може би ще строя 0,099 000. Какво? Говорим за втория? То дредо на бами, ей, да му се не види. Не може да повярвате, то ще строя цели 1000. На намаление на търк. Само 300 лея и 300 стотинки. Станаха 300.
Imaš te 300 tinki iz danaka, 300 tinki! Nama se što to. Ništo njamo da bude se što to. Sas njakava kuća marka i pentaf, a izvinjeti je Olimpos. I kuća ta marka skina. Nevjerojatno.